Ето, че дойде и 6-ти епизод от състезанието 2 на релси. Може да навакса с предишните епизоди в плейлиста горе вдясно, а аз ще ти припомня какво се случи в последния. Завземайки Бургас, сините успяха да блокират плановете на жълтия отбор, поставяйки ги пред дилема на къде да поемат. Въпреки увереността си, че отиват към Варна, сините също се сблъскаха с промяна в плановете, предвид ограничените влакове от Бургаската гара до края на деня. Жълтият отбор се натовари на своя втори влакобус и пое към Сливен, а сините по дългия път обратно към Пловдив. Дали времето ще е на страната на жълтия отбор и ще е достатъчно за още едно предизвикателство? Какви нови планове ще измислят сините? Предстои да разберем в днешния епизод. А ако и ти си задаваш въпроси за нашата игра, напиши ни ги в коментар и ние ще им отговорим в специален епизод след края на играта. Този епизод на 2 на релси достига до вас подкрепата на Xperify 3D Print. 3D принтиране и сканиране. Стан, къде сме? Къде сме? Сега сме на ЖП гарата в Сливен. Ето, гара Сливен. След този влак дойдохме. Да, ето е гарата. Вау, натам колко е красиво. Предполагаме, или по това, което видяхме в интернет, общината е доста далече. Но поне камъните са хубави. Да, много са красиви. Та сега отиваме да я търсим. Я пак го кажи. Книжки за оцветяване, които ние сме си печатали. Точно така. Ето тук е област Бургас. Тя е една от трите области в България с докосване до морето. И сега с нашите големи маркерчета ще оцветим цялата в синьо. Ако не направим пък отделен сегмент, те му оцветява детски книжки, няма да сме ние. Ама разбира се. Съсредоточение. Със сигурност не мисли, че беше така думата, но все пак. Съсредоточаване. Така, в момента се движим към главната улица на град Сливен. Където трябва да е общината, Да. да изпълним поредното си предизвикателство. Ако не е долу, гледките са хубави, Да, много скалите са брутални, почва да вали малко. Да, малко капе. И общината е на 2,4 км от гарата. Да, Нас не остават още около 500 метра. да. Ако не е друго, след предизвикателството 2 на релси, ще излезем някой друг килограм по-леки и може би с някой друг грам мускули повече. И ето ни тук, точно пред общината на град Сливен. Много добре изглежда сградата на общината и е време за поредното тегляне на предизвикателства. Част от които изхвърчат. Картата се казва живот на ръба. Искаше да избяга. Живота на ръба е живот на ръба. Гледаме тук. Да не гледаме. Ето, имаме как бъркаме. И теглим. Давай най-горната карта. Най-горната карта, която е 100 на 100. Посетете обект, посетете национални туристически обекта за поне 15 минути. След това споделете няколко интересни факта, които научихте за това време. 100 на 100. Ей, не може да проверим по бележката какво са изтеглили. Похлябеле. По бележката може да разберем какво са изтеглили. Какво е предизвикателството? Оле, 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 оле. 100 на 100. Какво е това? Посетете обект от 100 национални туристически обекта за поне 15 минути. О, със сигурност ще спът в Сливен тази вечер. След това споделете няколко интересни факта, които научихте в това време. О, мамини сладки, тази вечер ще спите в Сливен. Рали? Мисля, Да. че късмета ни току-що се обърна. Еми, сега ще разклати много камерата. Не, че така не се разклати. Чакайте да ви покажа отблизко тази картичка. Виж как обаче малко е кълмидва, ама на време. Отварям на списъка, като търсим Сливенска област. Ето Сливенска област, имаме град Сливен. Къща музей Хаджи Димитър или Национален музей на текстилната индустрия. Като сега ще проверим дали има нещо, което е близо до тук и дали изобщо ще работи в събота в 4:30. Така, отваряме да проверим. Ти представяш ли си да са тичали до там
Те много добре знаят, че има половин час път до общината. Да. И теглят това и им казват да прекарат поне 15 минути. Трябва да са много бързи, ако ще хващат. Не, невъзможно е. Да. Искам да им препоръчам няколко хотела в Сливен. Дали ще е нагло? Не. Така, от двете опции, които имаме, се оказва, че къщата музей на Хаджи Димитър, т.е. първото, което е написано, е на 650 метра. Другият обект е на повече от километър, така че отиваме към къщата музей, която според картите работи до 6 часа, така че ще опитаме да я посетим сега. Тук отиваме дълбоко в теория на конспирациите. Да. Дали те си мислят, че ние ще ходим нагоре към Шумен? Защото по тяхната логика Бургас е произволно място и Да. ние някакво да правим там. Та-да! Магия! Та-да! Just dance! Отиваме сега към Пловдив. Ще стигнем в Пловдив в 11. Та, отиваме в Пловдив и... Нещо по картите щяхме да обясняваме. И затова се спряхме, за да се върнем да го обясним на камера. За това, че трябва да тръгнем на запад. Да. Нека ценотите ще опънем сега. Така. Така, дами и господа. След първият ден в тази част на България има известна купестолюдовна облачност от жълтия отбор. Има вероятно след малко тук също да стане жълто, но това ще е малко по-късно, защото на тях им се падна картата 100 на 100. Да. Трябва да посетят един от обектите от 100 национални туристически обекта за поне 15 минути. Това означава, че те няма как, предвид, че още не са ни се обадили даже, няма как след 15 минути да успеят да си хванат влака за Пловдив. Представяш ли си годините да ни се обадят вече във влака такива нарочно? Има шанс и това би било единствено, ако са изтеглили добра поличба под прикритие, която им дава шанс 2 часа по-късно да ни информират за областта, която са взели. Което би било кофти поличба, преди че знаем къде отиват. Как знаем къде отиват? Те ни казаха, че ще се трансбордират с автобус. Не ни казаха докъде, но ние си ние го винаги... ревърс сърчнахме. Да. И видяхме, че от Ямбол, където бяха, когато се чухме, Чакай. могат единствено към Сливен да хванат с автобус, което да им върши работа без да чакат 17 часа. Което означава какво? Че са в Сливен. Все още. Все. Да. Затова всеки момент очакваме да ни се обадят. Аз нямам търпение да ги питам как е било посещението в художествена галерия Димитър Добрович или Добрович. Да. Това ми е много интересно. Да. Теорията, която развивах аз по-рано на карата, когато бяхме, Е, че те ще могат да стигнат до Пловдив заедно с нас. да. И какво се случва, ако ние успеем да завладеем зоната преди тях? Тоест да им обградим техните жълти полета с нашите две сини. Това означава, че те, за да могат да се възползват от жълтите си полета, трябва да хванат Хасково, Стара Загора, Сливен, Велико Търново, Хасково, Стара Загора, Сливен, Търговище, игнорирайки долната част на картата, да хванат Стара Загора, Сливен, Търново, Русе. Или Стара Загора, Сливен, Търговище, Русе. Ако искат да се възползват от жълтите си полета. Защото ние сутринта би трябвало да успеем да вземем Пловдив, Ако не ни се падне нещо, което да не може, ама няма да как. не може да изпълним в Пловдив в неделя сутрин. Сигурно по принцип повече. Може да има неща, които да ни забавят във времето, но няма какво да ни западне, което да не може да изпълним. Например, цветарски магазин отворен. Това ще е малко трудно. Можем цветя от вкъщи. Може да цветят вкъщи, да имаме лукса, че живеем в Пловдив. Та, ако това с Пловдив се получи, Отиваме насам. към Западна България. С идеята, те докато си губят времето тук, за да се възползват от своите области, защото за Търговище си е губене на време, ако искат да го хванат, ние да хванем Пазарджик, София и Перник. Освен ако те не решат и те да ни блокират нас, както ние блокираме тях. Тогава имаме шанса да направим Пловдив, Пазарджик, Благоевград, Кюстендил или Пловдив, София, Перник. Може да хванем Монтана, примерно, по някаква форма на диагонал. Да. И ако ни блокират нас там, това означава, че играта загорбява и ни остава чиста само Северна България. Абе, оставят 7 области, които са много криви и се стига много трудно до тях. Не. Та това е за момента. Да. Ние пътуваме към Пловдив. След малко ще се видим на гара Карнобат, за да ви разкажем малко повече за Карнобат.
след Не което... знам защо направих кръгобат. Микрофоните и аудиомонтажиста в момента ми мразят. Плачат тихо на бюрото си, докато монтира всичко това. Така е. Може да не е тихо, може да е. Шумно плачат на бюрото си. В момента стоим и чакаме те да ни се обадят и да ни кажат, че са превзели Сливен, а ние да им кажем: много готино, намерим ви много хубав хотел, на центъра е, ефтин е, ще ви го пратя и сега. Часа е 5. В 5:15 им тръгва влака, в 5:10 приключва Беше ли продажбата. 5:15? 5:15 беше. Влака им е в 5:15. Той все още има шанс. Не, нямат никакъв шанс. Не са ни се обадили, за да кажат. Има това ти казвам, те пак може да ни се обадят от влака, че са го направили. И по принцип, по правилата би трябвало да ни се обадят в момента, в който го направят. Веднага. Или 2 часа след това, ако са хванали специалната карта. Добре. Тогава е Но- възможно да се засечем на кър. Не е Не, на невъзможно. Карнобата, на Ямбол. На Карнобат, да. На Ямбол. Сливен заминаващи, както казахме, е сега в 5:15 за Ямбол, оттам могат да хванат за Пловдив, нашия. Това са валидните им опции всъщност. Има 3 опции от... Добре, има вероятно все пак нашето голямо закотвяне в Бургас. Това беше абсолютно intended pun. Да го... Нашето закотвяне в Бургас всъщност да не е изиграло лоша шега, а напротив, да ни помогне да ги изненадаме. Да. Защото пък ако ние имахме как да тръгнем към Шумен днес, Което предполагаме, че те знаят. да, можеше да направим следната грешка. Да изгубим време в това да се предвижим днес до... Днес до Шумен, Да, днес до Шумен, утре до Търговище. От Търговище да се върнем в Шумен. От Шумен до Каспичан, Каспичан да се качим нагоре и да отидем до Разград. което е много път. И... Със сигурност те, ако бяха хванали сутринта да са в Пловдив, със сигурност щяха да вземат Пловдив и да ни победят за 24 часа. Да. Така че имаме шанс. Да. Обожавам обратите в това предаване. От чадъра в Пороя в Сливен ви казваме, че току-що стигнахме, ето там отзад зад нас, къщата музей Хаджи Димитър. И сега отиваме да разберем какво интересно ще научим в нея, за да ви споделим и да превземем областта. Може ли? Може ли едно печатче? Е малко размазана книжката, ама няма нищо. Когато посетителите, които бяха, ми дадаха 2 книжки от 86-та година. бяха. 86-та! Страхотно. Така, сега влизаме в родната къща на Хаджи Димитър. В оригиналната стара къща на Хаджи Димитър, където са родили човека. Ето, тук Майка ми. това е паметник на майка му. Така, човека ни обясни, че всяка къща по това време се е строила с изба, която са ползвали за основно за охлаждане, за хладилник също така, защото по това време е нямало други такива приспособления, които не се използват. Ето виждаме гостната им стая. Да, човека каза също така, че това е типична сливенска къща. Несиметрично. Едноетажна. Ето, родната му стая. Нещо интересно да видите. Да видим. Това е кладенчето и дворчето, което е много приятно. Ето, дядо му е построил тази къща. А това е кухнята. Класически гредоред. Изглежда преправен. И тук има вратичка между двете стаи. Страхотно е как е запазено в момента. Ето виждате отгоре сегашния модерен град и всъщност дворчето как тихичко е, не се чуват коли, не се чуват външни шумове. Все едно се връщаш обратно назад в историята. Ето и гледката от Хана, където е работил бащата на Хаджи Димитър.
Стан ни звъни, вдигаме му. Запиши екрана. Секунда, пускам запис тук. Здравейте, Стан. Здравейте! Доста сме. добре. Как беше галерията в Сливен? Галерията в Сливен, каква галерия? Галерията си е много добре. Ама не галерията. Ние сме в Хаджи Димитърския музей. Се виждам на фейстайма, дай го малко подка. Добре, ние предположихме, че ходите към галерията. Предположихме, че ще ходите към галерията. Защото беше на 500 метра от общината. Не, Хаджи Димитър е на 500 метра от общината. Галерията е на километър и 100 в края на града. Явно, че друга галерия. Чакай малко, галерията ми я показа преди малко на по-малко. Абе, я върни с фейстайма, сега се обяснява. Като правите проучвания за места, на които не се намирате, така става. Художествена галерия Димитър Добрович се намира на 500 метра от общината. Добре, но в моята книжка няма тази галерия. Да, ние гледахме за друга галерия. Спряхме да ви виждаме. Секунда да се върне. Смятайте Сливен за превзет. Ще си го Ще отбележим. го отбележим, ще го маркираме. Специални карти теги ли иска? Не ни се паднаха все. Добре, и ние така. Ако не ви се падна днес, ще се чуем до вечера, имам идея за утре. Каква? Добре. Искаш да правим отделно тесте с специални карти и да теглим от него задължително ли? Да. Точно така. Ние не Довиждане. се познаваме. Хайде. Бай-бай! Мога да ви препоръчам хотели в Сливен. Чао. Чао! Няма да спим в Сливен. Колко е часа? Часа е 5:11 и са в... На къде могат да хванат тогава? Не спираме да твърдим, че Xperify 3D Print е мястото, където и най-смелите ви идеи могат да станат реалност. Колко често ви се е случвало да търсите перфектния персонализиран подарък, но в магазините да не намирате подходящата фигурка, печат, тефтер или подложка за чаша, например. Тогава потърсете Xperify. Освен голямо разнообразие от модели, готови за персонализиране, при Xperify можете да направите и уникат. 3D сканиран модел на вас самите, както направихме тук с Яна, създавайки 3D принтирана фигурка, която да подарите на любим човек. Xperify 3D Print разполагат с висококачествена техника и екип от страхотни професионалисти, готови да отговорят на всеки ваш въпрос. Научете повече за тях на xperify3d.com, а когато направите своя избор, използвайте код 2 на Релси и вземете 10% отстъпка за своя първи 3D принтиран модел. Когато мислите за 3D печат, мислете за Xperify 3D Print. На заминаващи в Сливен могат да хванат за Дъбово, което не им върши много работа. Ще останат Дъбово. Другото е Ямбов. Колко ще е? Ямбол е много късно. Този Ямбол го изпуснаха, този е прекалено късно. Сливен Дъбово, нека да видим. Откъде минава? Ако не са си проверили... Ако не са си проверили кой е последния влак. Т.е. те да са като нас и да нямат намерение да спят там, но да спят там. Да. Сливен Дъбово, автобуса, минава нищо, което да им върши работа. Освен ако не ходят до Твърдица. Твърдица Елена Търново. От Не, Дъбово... и от Твърдица могат. Добре, дай да видим от Дъбово какво могат да хванат. От Дъбово в 7:40. 7:45 казахме. Да. Горна Оряховица. Горна Оряховица не им върши работа. Горна Оряховица им върши за Търново работа. Ама... Ако утре искат да превземат Търново. Търново, Стара Загора, Кърджали, Хасково могат ли да направят? Да, ще видим. Мисля, че могат. Търново, Стара Загора... Даже Хасково само им стига. Защото е Търново, Сливен, Стара Загора, Хасково. Ето тук е права линия. Тоест, ако хванат, утре сутрин превземат Велико Търново. От Велико Търново, какви са им опциите за Хасково утре? Защото това означава, че ние... Това означава, че те трябва да минат Пловдив-Пазарджик Балкана. трябва сутринта да го минем и в
София и Перник трябва да сме ги минали след обяд максимум, за да можем да... Също аз искам да видя Горна Оряховица, Търново. Горна Оряховица Търново е много близко с влака. Въпросът е, Ама че какви не е часове има? Не е постоянно, това е. Тази вечер нямат нещо, което да им свърши работа. Да. Утре сутрин в 8:30 могат да хванат от Горна Оряховица и за 15 минути са в Търново. От Търново до Хасково нямат. Така, ключовото е тук. Не, ма те могат да хванат други. Те могат да хванат с Да. прикачване. Да. Тези, които виждаме на Търново, Стара Загора, могат да хванат 8:49 им е твърде рано, 11:12. Общината, да, тя е достатъчно далеч. Не, те не могат 8:49, не могат да стигнали до общината да изпълнят предизвикателство и да продължат. Горна Оряховица. Абсолютно никакъв шанс. Горна Оряховица. Търново, те са... Колко беше там? 15 минути. Не, 9 да кажем, съм в Търново. Примерно, да. Това им е вариант. В 3 следобед стигат в Стара Загора. И от Стара Загора има един. Ама на тях не им върши работа. Това е достатъчно късо разстояние, за да смисъл с малко брой прекачвания, за да ти го покаже тук. Дай го все пак. Дай го все пак. Стара Загора, Димитровград. Да. Хасково има по маршрута Пловдив, Първомай. Те в 3 стигат никакъв шанс. Стара Загора ще има кофти движения, ако го направят. Търново, Плевен е много крив маршрут. Ама има Варна, София, който е от горната страна, минава през... не минава през Търново и после за Плевен. Аз защо съм се... Трябва да се върнат до Горна Оряховица, което има 15 минути, което нищо не е. Да, Но но е бърз маршрут пак, сравнително. Защото Варна, София през Плевен има доста, по принцип. Има поне 4-5 влака, според мен, през деня. това нас ни оставя в кофти ситуацията. Пловдив Хасково задължително не минава през Стара Загора. Как ти казвам, Пловдив Хасково има ли директен? има през Първомай, който е. Смисъл, да, мисля, че е директен. Не, до Димитровград е. И после Димитровград Хасково трябва да видиш. Имаме картата на БДЖ, но нека да гадаем. Идеята да ги блокираме в Хасково ли? Не, ние Хасково никакъв шанс да ги блокираме. Идеята е за нас, кое би било по-адекватно. Дали от Пловдив да не стигнем до Хасково? Пловдив, Пазарджик, Хасково, София. Да, защото Пазарджик и София са чести. Тоест сутринта да отидем до Хасково и след обеда Пазарджик и после София. Евентуално. Ама Пазарджик, София, Перник също е Така е. по-добре в една посока, отколкото да отидем към Хасково и да се върнем според мен. Добре. Просто подхвърлям варианти. Да, Пловдив, Пазарджик, София и Перник са ни оптималния вариант. Проблем става, ако те хванат Габрово. Силно се надявам на нас да ни се падне специална карта резервация за двама, за да можем да им блокираме Габрово. Блокирайте другия отбор от възможността да превземе една административна област. Ефектът на картата е 24 часа, може да се прилага дори за област, в която вече се намира другия отбор. Но това е ако на нас ни се падне в някакъв момент. Да, ако сутринта ни се падне, ще е такова. Иначе след това... Ако не ни се падне сутринта, Или в Пазарджик трябва да ни се падне, за да има смисъл тази карта. Защото така е. Търново са много близко вече до там. Така е. Ние им измислихме 7 различни варианта как могат да спечелят. Сега е въпросът ние да успеем да намерим нашия вариант, как ние да спечелим. Добре? Моля, супер, ще ми е интересно да им гледам техните кадри. Кадри. Какво си говорили, как си правили стратегиите. Значи, ако не бяхме сутринта заедно в Стара Загора всички, ще по много различен начин да се развъртим. Определено, определено. Там всичко тръгна от това, че почнахме се заедно в Стара Загора. Така, преди да тръгнем да кажем само, че имаме 2,7 км, т.е. не можем да покрием 3 км разстояние, за да стигнем до гарата. И тръгваме пеша. Сега е 5 и малко. 5:13. Влакът е в 6 и малко, така че газ. Айде. Пътуваме. Довиждане. Така, какво разбрахме сега вървейки? От Бургас
Бургас, където все още предполагаме, че са нашите приятели, защото не са ни казали, че са Ама изглеждаха завладяли- като да са в Бургас. завладяли друга област. Да, когато ни звънахме от това, че сме покорили Сливен току-що, ни изглеждаше, че са в градски транспорт в Бургас. Единственият влак, който откриваме сега от Бургас, който има смисъл преди 8 часа да хванат, е За Ямбол. за Ямбол. И всъщност, според нас, ще отидат в Ямбол и ако вече виждат, че ние имаме 3 области и за тях няма особен смисъл да продължават да се мъчат, ще хванат утре сутринта влак, който пристига в 11:14 от Ямбол в Пловдив, който влак Е същия, който е ние същия, ще хванем. който ние ще хванем от Стара Загора. Така че най-вероятно ще се видим с тях утре в Пловдив, където ние ще се опитаме да завладеем Пловдив, те ще се опитат да ни го откраднат и оттам нататък ще видим какво става. В крайна сметка ние имаме вече 3 области, те имат само една. И ние имаме възможност да си вземем Хасково. Ако Имаме. стигнем в Пловдив, Хасково има по-често влакове. Точно така и ще мислим варианти утре. Всъщност за Да. днес приключваме с покоряването на области, защото 3 са ни достатъчно. Да, 3 Те за имат ден са само една, предостатъчно. така че всичко е наред. Продължаваме да вървим към гарата. в Сливен, за да не закъснем за влак. Тук мислихме да си вземем билет, обаче е с прикачване. Така, ето с онзи автобус, ето там. Мисля, че с големия ще пътуваме. Пътуваме Сливен до Дъбово. 6:15. Като ще стигнем дори преди 8 часа. Така че реално последният влак, на който ще се качим, ще бъде отново в нашия частови диапазон. Казваме тихичко. Качихме се на малкото бушче. Ето така, не мога да покажа повече. И отиваме към Дъбово. Там ще сменим с влак към Стара Загора. Вюта на Гари Съсемо. и Рали. За момента гарата в Карнобат е много добра. Има разделно събиране на гарата. И горе има яка чакалня. С панорамна. Да отидем да я видим. Еми, айде бе. С панорамна гледка. Трудно ми да се представя, че съм на гара в България, да съм на летище някъде. Супер яко. Сетих се вече, че съм на гара в България. Заключено е. Това надпис с Брайл ли е? Оля, да, имат надпис с Брайл. Това е прекрасно. Тук има голямо просторно пространство с чешма. Това е банята, бе. Не, това е бъдещата саунд. И тук виждаме влака, на който дойдохме до тук. И тук има също Брайл. Много хубаво, че са помислили за тези неща. Спираме да покачваме. Карнобат към Пловдив. Пристигнахме на гара Дулово. Дъбово. Дъбово. Добре, близо бях. Дъбово и Тулово сме ги... Да, Дулово стана в общо. едно. На гара Дъбово сме и чакаме да дойде влака за Стара Загора, който ще е последния влак, за който ще се притесняваме днес и на който последно ще се качим. И сме си купили билети, така че... Просто чакаме си Чакаме влака, да качваме се и отиваме в Стара Загора. Ние просто искаме да кажем, че е много красиво тук. Ето влака зад нас. И тук зад нас е планината. Ето я. И тя продължава нататък. И с релсите и много красиво. Последен влак за днес. Влака Дъбово, Стара Загора. Последна гара за деня и е и първата, от която тръгнахме след Пловдив. Да. Вече сме в Стара Загора, последната ни спирка за днес, така че всичко е наред. Живи и здрави сме.
Отиваме сега да се настаним, да хапнем и Да поспим. още малко стратегия да направим за утре и да поспим. Ради, къде сме сега? Ами, сега слизаме на гара Пловдив. Какво правим на гара Пловдив? Ми връщаме се там, откъдето почнахме. Абсолютно. Така се очертават нещата. Юху! Тук не личи на кибрид навсякъде. Да. Ами, Да, с Рали стигнахме обратно в Пловдив. Това е горе-долу място, на което бяхме тази сутрин, да. на което ядохме банички и от което тръгнахме в цялото две на релси. Ситуацията до момента е следната. Така, отборът на жълтите ще спи някъде тази вечер след Сливен. Доколкото се издадахме. Ние предполагаме, че това някъде е Горна Оряховица. Да, защото там беше най-удобният влак, който могат да хванат и спада в ограниченията за деня. По нашите странни разбирания за какво биха направили. Ние сутринта стартираме от тук, от гарата, защото това е последната точка, на която сега приключваме. От гарата трябва да отидем до общината. И... Да изтеглим предизвикателство. Да. Към краят на днешния ден картата изглежда последния начин. Бургас е наш. Оттам нататък Стара Загора, за която беше много накосан, е тяхна. Ямбол, да, и Сливен. И с това приключваме ден едно. Ще се видим утре сутрин тук на гарата. Лека!